Да направим пак малко видео. Почти сме горе на върха. Почти съм горе на върха, искам да кажа. Ето ме мене пак. Да. Тито Рей. И манастира се казва Ифовери Простасия. Тук е гора. Красиви местенца. Ето планина, е там горе се качвам сега. Точно на върха, е там се вижда малко сняг, в далечината. Каньона. Красив горски път. Планината е на 600 метра или 700 някъде. Ето го манастира пак се вижда в далечината. Хубава гледка. Я да се видя и аз тук. Да се покажа. Колко съм хубав. Да. Оп, една птичка прехлъкна. Красива е наистина. Да. Ето го пак манастира. Повери Простасия. Точно 3 дни бях там. Достатъчно. Направих им един подарък. За винаги. Никога повече подаръци на манастири. Пак се вижда така пауза. Красиво, наистина красиво. Малко пауза. След малко.